Здравейте, приятели! Започваме нашия нов епизод от подкаста Пет кадъра. Тази вечер на гости ни е Михаела Аройо. Аз искам да й благодаря, че се присъединява към нас и ще ни покаже част от нещата, които харесва. Благодаря ти, че се присъединяваш към нас. Благодаря за поканата. Искам да я представя с няколко думи. Михаела Аройо е документален фотограф. Професионалният път започва през 2014 година. В периода 2017-2018 е щатен фоторепортер в агенция Bullphoto. От 2020 работи на свободна практика и изследва теми като културна идентичност, история, фолклор и околна среда. Нейни фотографии са публикувани в издания като New Yorker, National Geographic и Die Zeit. През 2022 National Geographic България публикува нейни снимки и статия за бесарабските българи. През 2023 проекта Сънувам на български печели признание от Magnum Foundation и награда от Inge Morat Award. Сънувам на български беше представена в галерия Синтеис с куратори Надежда Павлова и Никола Михов през миналата година. Прекрасна изложба. Благодаря. Благодаря ти отново, че си сред нас. И аз много благодаря за поканата. С вас винаги стават интересни дискусии, както се усети в предварителния разговор, така че се вълнувам. Започнахме, да. Приготвили сме ти после въпроси, така че ако Пенко няма какво да каже и ти да започваме с кадър. Аз просто да те приветствам, да ти благодаря. Ти си ни много любим български фотограф. Също така мога да споделя и, че си част от това наше любимо издание на iShot за стрит фотографията в България. Ти си един от тези 17 автора, който още не го е виждал. Една наистина невероятна селекция, така че и още едно признание за теб и за нас, разбира се. Да, вече го няма всъщност в продажба, така че изчерпано е. Край. Да. Който си го е купил. Много има в нашите лични колекции, така че който се интересува да пита. Точно така, да. Започваме направо с кадрите, после ще продължим с въпроси и така. Добре. Започваме. Кажи ни, защо не показваш този кадър? Напоследък, не знам, последните няколко години това ми стана, може би, една от най-любимите снимки. Изобщо целият проект на Джо Стърнфилд, това е фотографа. Проектът е се казва кампания Романия, The Countryside of Ancient Rome. И това, което мене изключително много ме вълнува в този проект е това съжителство на различни исторически пластове, което виждаме включително и в този кадър. Някакъв остатък от стена построена или някаква сграда, не знаем точно, от древните римляни, която днес виждаме на фона на модерни или постмодерни постройки и която виждаме обживяна от хората по един съвсем такъв ежедневен, лек начин, без да придават някаква излишна стойност, ако щеш, на този исторически белег, който е тази стена. И така, много ми харесва просто как хората живеят в този исторически наслоен пейзаж. Това е нещо, което доста почнах да забелязвам и да се интересувам и покрай моята работа в Бесарабия, където наблюдавам също историческите пластове, макар че в доста по-кратък период, последните около 200 и нещо години. Но да, този проект на Джо Стърнфилд просто много ме изумява с това съжителстване на историята от повече от 2000 години насам до днес. Мен много ми харесва, че веднага го свързвам с Софийския топос, така наречената Римска стена. Да. Която в истината точно това забравяне на миналото и липса на интерес към миналото, че всъщност тази така наречена Римска стена всъщност е османска
ако не се лъжа, от 15 век, дори може би от 14 век, когато настъпват османците, всъщност те строят тези стени, да ги наречем, които сочат Мека. И това е при липсата на джами. Те всъщност строят тези стени, за да могат да имат едно пространство, което временно пространство, когато минава армията, някъде да застане и да се моли в посоката на Мека. Но за масовия, така да кажа, за масовия човек всъщност няма никакво значение. Просто нещо древно. Ние сме свикнали всичко древно да е римско и съответно червените тухли, ясно е за обикновения човек, че това е римска стена. И просто като го гледах този кадър, веднага се замислих, най-вероятно тези баби, които ако не са жената плете или нещо такова, или просто класическите възрастни жени, които са се събрали да си хортуват, да си говорят, кученцето е там, нали, разбира се, всички тези неща, те едва ли осъзнават, нали, че са се облегнали на примерно 2000 годишна останка от цивилизация. И това веднага си спомних за нашата римска стена. Да, веднага се вижда и на заден план на абсурдните панелки, така ще ги нарека, защото те си панелки, разбира се, много приличат на нашите, между другото. И връзката в плановете, връзката, нали, не е само времева, тя е естетическа, тя е много ме кефи това нещо. Този парадокс. Нали, тези баби са застанали тук и те се пекат на слънце, сякаш, топлят се. Отстрани виждам даже някакъв нещо като лиген ли е, не знам как да го нарека. Някакъв... Най-вероятно е вода за кучето, сипана водичка за кучето. Примерно. Да, точно за това става дума, нали, как точно това, което казах, нали, някакси, без да придават излишна важност на този обект, нали, супер естествено седят до него, както биха седяли на пейката пред блока, нали, но може би това място е по-слънчево, така, по-приятно да си нагряват кокалите, да си приказват. Сигурно и самата стена, нали, хем пази завет, хем излъчва топлина. Да. Сякаш този кадър наистина е направен така между другото. Минаваш и просто си штракнал нещо, а всъщност той има някакъв дълбок смисъл в себе си. Много дълбок. И забележете другото, което веднага ми прави впечатление, начинът по който автора е кадрирал. Нали? Просто тази стена, нали, обезобразена от времето, обаче тя някакси се извисява и така все едно покровителства тези жени. Нали, всичко останало, сякаш света е плосък, включително и тези сгради отзад, нали, начинът по който са построени, нали, в един ритъм. Целият свят в момента е някакси плосък, а този камък се извисява така, като с някакъв стремеж така нагоре към небето. Нали? Тази грандоманщина на римляните, която познаваме от всички техни паметници, нали, това мислене въобще на древния човек, нали, че трябва да остави нещо много значимо след себе си, кореспондира на съвременния свят, който е такъв един, просто така си живее в едно безвремие, може би, без усещане за минало и бъдеще, без някакво усещане какво да оставим след себе си, просто така някакси ми е този камък в вертикала, а целият останал свят е в хоризонтала. Така го виждам аз. Точно, да. И аз мислих това да кажа за композицията. Го каза вече. Да, само ще направя и връзката, нали, с поп-културата вече, как изглеждат самите хора. Някакси толкова са цветни, не знам дали знаете, със сигурност знаете, нали, цветовете изобщо в дрехите са признак на новото време. Преди това всичко е било сиво, всичко е било, нали, не толкова цветно, ще кажа, не е безцветно, но не толкова цветно. Нямало е и това изключително много контрастира дори на сградите отзад, които са сиви. Виждаме дали... Той е принцип, това за цветовете в дрехите е много специфично, защото да кажем през античния и през средновековния нали, средновековната епоха, всъщност цветовете са били белег на някакъв статус. Точно. Значи не може просто някой да си облече някакъв определен цвят. Нали? Имало е някакви базови цветове, които са били масови, които са били лесни за примерно за тониране, но принципно, да кажем, ето един пример,
пурпурният цвят, т.е. този ярко-червеният цвят, и доколкото са могли да направят някакъв ярко-червен цвят, е бил само за най-висшата аристокрация. В Византия това е бил, разбира се, цвета на Василевса и никой не е имал право да носи такъв цвят. Веднага се сещам off topic. Единственият начин, по който откриват сред развалините на Константинопол при обсадата на османците Константин 11 т.е. единственият начин да разпознаят трупа му, защото той се е бил облякал с военни дрехи, с ризнице по неговите червени обувки. Всички останали съответно войници, нали, са носили някакъв обувки с обикновен цвят, но Василевс, нали, императора, е носил съответно червени обувки и така го разпознават. Но в днешно време всеки може да носи, разбира се, каквито си пожелае цветове. Така че наистина това е белег на нашето време. Да, но в този смисъл тази снимка е някакси наситена много исторически, нали? Поради всичко това, което и вие отбелязахте, нали? За външния вид, дрехите, легена, турбичките, нали? И може да видиш пак това. Аз се връщам към началото. Това, което мен най-много ме вълнува в тази снимка, е съжителстването на различните исторически епохи в един кадър. Има, ако не се лъжа, една турбичка някаква с някакъв моден бранд, който сега не мога да много внимателно, но да. Няма да го разкриваме, защото не са ни платили за реклама. Да. Продължаваме нататък, нали? Добре. Така, добре. Това е един кадър на Йонас Бендингсън от проекта Satellites. Този проект той през 90-те години, като доста млад фотограф, мисля това му е първата така дългосрочна и изобщо първата работа, с която е познат. Йонас и Satellites всъщност идва заглавието от така наречените сателити на Съветския съюз, които вече 90-те години, след като се разпада съюза, те все още така. Мен ме кефи много заглавието всъщност, което някакси напомня и на самата снимка, защото тук вече много се прокрадва този магически реализъм, който така ми допада. Нали, сателита е нещо, което нали, аз си представям, че то се рее. Нали. И така малко и тези държави, нали, откъснати от една система, в която са били половин век, и те почват да се реят и да търсят пътя си, така че много, много символично заглавие. Много отива и на тази фотография, която всъщност, ако не се лъжа, някъде около Казахстан или някъде по тези степи, където нали, има космодрум, изстрелвани са различни опити са правени с космически ракети и всъщност някои по-обикновени и бедни хора обикалят по тия безкрайни степи и полета, за да събират каквото е останало като ценни метали, за да се прехранват, нали, да по някакъв начин да оцелеят. И нали, за тези хора нали, от една страна това е някакъв супер битов момент. Нали? Те правят нещо, за да оцелеят, обаче в същия момент имаме някаква много така сочна светлина, каквато и днес беше светлината във Варна. Нали, може би след буря или нещо такова, нали, имаме това тъмно небе, отзад има някой облак, може би така не много дебело, през който прозира слънцето и тези пеперуди всъщност, които правят това магическо усещане. Та, общо взето това е историята на снимката, поне до толкова, доколкото аз я знам. И я избрах, защото, пак казвам, защото много ми допада този магически реализъм, където нали, аз съм фотограф, който обича живия живот. Нали, не мога да създавам сюжети или ако ги създаваме с голяма трудност и напрежение и тревожност. Но много нали, с години съм се убедила, че в света такъв какъвто го има е пълен с магия. Просто стига човек да е достатъчно така наблюдателен, да е настроен да вижда и тая снимка е доказателство за мен за това нещо. Много добре го каза, нали? Ако човек е наблюдателен и настроен, точно тези две неща. Всъщност, абсолютно съм съгласен с тебе. Както казва и австралийският фотограф Трент Парк, нали, светлината превръща баналното в магическо. И наистина точно тая изключителна светлина и всички елементи в този кадър, нали, това, че тези хора са като... Между другото, не знам защо се сетих за съветския филм от 80-те години Кин Дза Дза.
Не знам дали сте го гледали. Само съм чувал за Не него. го знам. Препоръчвам ви Да си го. Той запиша. е много парадоксален и много абсурден. Той е някакъв опит за фантастика още в края на съветските години, в този стил стимпънк, нали, в който всякакви странни такива неща, направени от метал, нали, както е в случая, нали, имаш някакви абсолютно обикновени хора с шапки и дрехи, които веднага показват, че те не са някакви богати хора, не са служители например, на космодрума, просто наистина събират някакъв метал, нещо се опитват да разглобят, да продадат, но в всички тези елементи, тези пеперуди, които създават тая магия, нали, някакси, включително ми напомня малко и на филмите на Тарковски, примерно на Сталкер, цялата тая атмосфера. Наистина да си на точното място, на правилното място в точното време, за да има тази светлина, тези хора, тези пеперуди, тези останки от космически кораби. Действително кадър е уникален и който не е виждал, на сайта му може да се види целият проект. В секция Books, между другото, аз първо го търсих в Projects, Да. но тъй като аз мисля, че той, ако не се лъжа, дори по това време е толкова беден, че той кандидатства по някаква програма, за да му отпуснат филми, защото няма пари да си купи филми. И изцяло някакси неговия преход от просто един любител фотограф до висотата, която е в момента като автор, дори ако не се лъжа, той беше при няколко години и директор на Magnum. Така че действително един проект, който доказва какъв невероятен талант има Йонас Бендиксен. Ами, това за филмите не знам, но той беше идвал, не знам дали си спомняте, 2019 беше идвал в България или началото на 2020 може би беше, за много кратко, беше тук в една конференция. От Реймън конференцията, нали така? Да, то тогава трябваше и Мартин Пар да гостува, но той не можа да дойде тогава. И всъщност, така, по стечение на обстоятелствата имахме възможност да си поговорим малко с Йонас. Той Денислав Стойчев тогава му помагаше нещо логистично из града. Той Йонас разказа, нали, вика, аз тогава бях много млад и много глупав. Общо взето не знаех какво правя. И един вид даже, нали, се едно подчертаваше как не е бил достатъчно подготвен, нали, че е можел още по-добре да използва ситуациите, на които е попаднал, но тая снимка за мен е просто once in a lifetime, нали, момент, който си остава. Между другото, тя е в Magnum Contact Sheet, който има книгата Magnum Contact Sheet, може да види всъщност целият филм. Аз обаче искам малко да поговорим за съдържанието на тази снимка и тя всъщност е леко пророческа и вижте как говори за технологията и мястото на човекът сред технологията. Всъщност, ние си говорихме преди това за Йонас Бендиксен и неговия проект за Велес ли беше само? Да. Всъщност как Бука Велес. Да, провокира преди това и с тези колажи, така ще го нарека. Но вижте, тази снимка всъщност говори пак за същото нещо. Какво правим ние с технологията, нали, тя е просто едно спомагателно средство за живот и тук тя служи просто за като вторични суровини, едва ли не. Просто да оберем каквото е ценно от нея и всъщност живота е много по-важен. Тези пеперуди, хората облечени обикновено, природата, колкото и да е скъпа, значи тук са дали едни милиарди буквално за някаква тенекия, която всъщност наистина аз имам усещането на тенекия. Тук все едно е някакъв гюм за мляко. Това ми е усещането за който е облъскан и просто не трябва да забравяме, че технологията трябва да служи на човека преди всичко, а не човекът на технологията. Да, виж, интересно виждаш тази снимка, но наистина да. Тук това, което виждаме е, че точно тази технология е преходна, а пък
останалото, природата, човека, който е част от тази природа, което доста го забравяме, всъщност остава и да се надяваме ще остане още известно време. Бих добавил само, разбира се, изключително субективно така възприятие на този кадър. Някакси тази повалена кръгла част, която предполагаме част от този сателит или елемент от някои от ракетите, защото доколкото аз знам, когато се изстрелват определен тип ракети, нали, част от тях просто падат. Нали, падат, нали, за да може само една от 3 или 4 части да премине атмосферата. И всъщност визуално, чисто субективно и визуално на мен прилича като някакъв обезглавен гигант. И всъщност малките лилипути са се качили, нали, върху тялото, което вече е безжизнено. Някакси тази част в лявата страна ми прилича като на главата, която вече е безжизнена. Нали? Сякаш малките човечета са победили този гигант. Нали? Има тази като приказка, която вътре може да разчетем, разбира се, така съвсем субективно. Нали? Обективно и ясно за какво става въпрос, но има тази символика, която може да видим вътре. Да, то между другото и чисто по, нали, техническите качества на снимката наистина създава някаква илюзия и за мащаба. Защото някакси поради относително малката дълбочина, според мен, поне на този кадър, нали, т.е. задния план е доста разфокусиран, някакси човек остава с усещането, че този вертикален метал, това парче не е толкова голямо. Обаче пък като видиш хората, нали, излиза, че е доста голямо всъщност и много е такава, много илюзии създава и хората на мен пък ми изглеждат като някакви джуджета. Поради това. Това е с някакъв телеобектив 100%. Да. Той не е много близо, но въпреки всичко, точно това, което между другото си говорим на нашия курс, нали, дето всички препоръчват, всички големи фотографии препоръчват, нали, да се използват широкоъгълните обективи, нали, най-много 50 мм, 35 мм и всъщност Рене Бори ли беше този, който Рене Бори, който така прави един от първите документални кадри с 180 мм, показва своя учител Картие Бресон, който им забранявал да снимат с телеобективи. И Бресон казал: прекрасен си, Рене, браво, страхотно. И той, излизайки от стаята, се засмял. И всъщност си казва: ето аз по този начин убих своя учител, нали? Защото имал с телеобектив. Всъщност ето този кадър отново показва, че реално няма никакво значение по какъв начин е направен и кадър, всъщност той трябва да въздейства и да носи тази идея и това съдържание. Да, и той го прави. Прекрасен. Да. Аз понеже сега последните седмици преподавам в една фотоработилница, правим във Варна с фондация Морфа и точно вчера бяхме на терен и с някои от учениците нещо стана дума. Опитвах се да им обясня нещо техническо. И тя, аз не ги разбирам много и това, което се опитах да обясня, не задълбавайте в техниката до толкова, доколкото, нали, това да ви стане основното. Техниката е важна, за да можеш да изпълняваш задачите, които си поставил, нали, до там. Абсолютно. Нали, и това връща пак и към нали, въпроса на Свилен, нали, техниката ли е по-важна или човека? Смисъл, ние трябва да я управляваме, но за да я управляваме трябва да знаем как работи. Точно така. Добре, този кадър е на Стефано Де Луиджи, един италиански документален фотограф, част от Seven. Кадъра е от проекта Бланко и този кадър, впрочем, е сниман в моя роден град Варна. Сега аз избрах, много исках да покажа снимка на Стефано, не толкова заради самата снимка, ами заради него като човек, с когото се запознахме всъщност преди няколко години. Той ми беше ментор на второ ниво на Seven Academy и до сега го усещам много силно неговото менторско присъствие в главата ми или така каснало на рамото, някак си, нали, шушука от време на време. Затова много искам да покажа негова снимка, защото всъщност аз като се обучавах при него, така вече бях позапочнала проект си за Бесарабия, но още беше по-в началото, бях ходила може би 2 или 3 пъти до тогава и имах много дилеми в главата, много така различни визуални подходи. Той и до сега това много хора казват, че
виждат, нали, в моите снимки 3 различни фотографии. Аз още така се опитвам да установя това проблем ли е всъщност или не. Но това, което Стефано много, много силно ми повлия, е използването на някакси по-поетичен подход в разказването на визуални истории. Тоест да не търсим непременно буквализма и това, че има място за символизъм, има място за метафори и не пречи и двете неща да работят заедно, нали, където имаш малко по-класическа фотожурналистика, да речем, нали, и малко по-метафорични елементи. И затова избрах и този кадър от неговия проект Бланко, който е посветен на незрящите хора и той прекарва около 7 години, пътува в не знам дали бях точно 7 години, но са 7 държави. 5 години четох. Моля, извинявай. 5 години четох, че пише поне в неговия уебсайт. Да, добре. Но посещава около 7 държави. И като темата му е незрящите хора в тези различни страни, как живеят, през какъв тип интервенции преминават, как функционират в обществото изобщо, но го прави по един много нежен и поетичен начин и това много ми допада. Какъвто е и този кадър. Нали, има, разбира се, кадри в проекта му, които показват много ясно темата, сюжета, нали, примерно да речем типично прегледа в очен кабинет или нещо такова, нали, това, което сме свикнали всички ние, като ходим на профилактичен преглед, да четем цифрите, някакъв такъв тип символи, които са долу-горе универсални, нали, могат да се вкарат в темата, но не ти дава толкова много за усещането. А за мен тази снимка някакси много силно предава усещането, какво е това да си незрящ, защото толкова е силно, толкова са засилени тук другите сетива, тактилността, движението, нали, в този кадър. Ако щеш, нали, не знам, виждането на нещо невидимо, нали, на това ми напомня този кадър. Сега аз тук действително напълно свободно интерпретирам тази снимка, но това е което ми създава като впечатление. Това е интересно, защото аз ако не знаех контекста, а не го знаех, просто по никакъв начин нямаше да разбера, че става въпрос за незрящ човек. Някакси моята асоциация беше съвсем друга. Нали, това е доста интересно, особено когато говорим за репортажна, документална, фотожурналистика и така нататък. Всъщност доста е важен контекста. Да. Аз си помислих, че този човек примерно е някакъв спортист, някакъв човек, който някакси примерно може да има някъде топка във въздуха и той се протяга или пада след като ударил топката. И другата ми асоциация беше с този човек, който е улучен на Робърт Капа, прочутия кадър. Някакъв момент след момента. Е случило и това движение, нали, такова нетипично движение, което окото обикновено не улавя, е всъщност някакво движение, което е предхождано от нещо, което се е случило. Чисто визуално го казвам. И сега като казваш, че всъщност това е човек, който най-вероятно е сляп, незрящ, вече съвсем по друг начин гледам на този кадър. Дали той се спъва, дали той се опитва да се изправи, не мога да разбера точно какво се случва всъщност. И тази магия, за която ти говориш, тази поетичност вече започвам да я разбирам по някакъв начин. Стефано Ди Луиджи, само искам да кажа, че на мен ми е много любим, точно заради това, което каза ти, Михаела, че той някакси улавя не тези стандартни кадри, ами той сякаш плува между събитията, както този кадър е между събитията. Не са някакви типични, изключителна поетика в неговите кадри. Невероятен е. Просто веднага се забелязва сред океанът от фотографии. И аз, между другото, когато ти ни изпрати, аз видях целият проект, който препоръчвам на всички наши зрители и слушатели да прегледат.
Тук има нещо обаче, което много е готино, сякаш той прикрива слънцето с ръката си, което е много странно. Малко е парадоксално това, нали, за незрящ човек. Има някакъв такъв жест. Много готино, Пенко, правиш асоциация с Робърт Капа. Между другото, нямаше да се сете, сега ти като казваш, го виждаме. Ами, защото принципно аз много харесвам това умение на фотографията, всъщност, нали, първа стъпка, нали? Decisive moment. Точно така. Да. Обаче забележи, значи decisive moment, всъщност въпросът е кой е решаващия момент. Да. Дали решаващия момент, съм си задавал въпрос и си отговарям за себе си, за моята фотография. Дали решаващия момент е този, който е кулминацията на едно действие, или всъщност по-интересният решаващ момент е моментът преди тази кулминация и моментът след тази кулминация. И за мен лично в фотографията ми е много по-интересен моментът преди нещото да се случи, преди кулминацията на определено действие и съответно моментът след като се е случило. Примерно реакцията на хората, реакцията на човек. И съм забелязал, че сякаш повече ми харесва кадри, в които не е точно показан, заснет моментът на тази кулминация преди или след. И той задава повече въпроси. Това създава мистерия някакси. Точно, да. Създава мистерия, всъщност дава на зрителя възможност той да разсъждава, да си въобразява, да си довършва съответно действието или да си го представя как точно се е случило. И тогава някакси фотографията извършва точно тази дейност, нали, тогава тя става, как да кажа, тогава ние разговаряме с нея някакси. Абсолютно съм съгласна с всичко, което казахте. И само факта, нали, че тук всеки си имаше някакви свои интерпретации, ама това сега какво е, ама кога е, преди ли е, след ли е, слънцето ли, сянката ли, пада ли, става ли. Нали, това показва наистина, че снимката работи, защото, както ти каза, Пенко, нали, тя ни задава въпроси, не ни дава отговори, ами ни кара да гледаме, да мислим, да чувстваме, да си представяме и наистина това е функцията на фотографията, особено, нали, в този безкрайен поток от изображения, който имаме сега. Нещо да ни спре и изобщо ние трябва да се стремим по всякакъв начин да избягваме от буквализма, защото трябва да се развиваме, нали, да развиваме някаква визуална култура, да мислим. Нали, не трябва всичко да ни се сервира на готово. И, да. Вие докато говорихте много неща, още исках да кажа за тази снимка, обаче може би вие ги така добре изчерпахте. Това е. Затова много обичам Стефано. Наистина много съм благодарна, че имах възможност да се запозная и срещна с този човек някъде по пътя си, защото точно той така доста ме насърчи да следвам една по-поетична страна, която аз може би вече имах, но не знаех, нали, точно коя или... Да. Така че ми помогна и като се връщам назад, нали, в снимки, които вече съм правила, да идентифицирам някакви неща, които може би по-рано съм пренебрегвала, нали, защото аз първоначалният ми опит в фотографията беше по-скоро такъв новинарски, вестникарски, агенцията, нали, където трябва стремежа е с една снимка да кажеш максимално много неща. Нали, ако се върнем още към, нали, на традициите, които са натрупани от печатните медии. Нали, там няма място за фотоесе обикновено. И в един момент аз трябваше да се отуча от това да има толкова много информация в една снимка, ами да си позволя тези поетични моменти. Искам тук да зачекна това, което да довърша този смисъл, Тати, че наистина сякаш естетическата страна не се толкова разбира по нашите ширини. Всичко е някакво много буквално. Показваш някакъв такъв мистериозен странен кадър и всички казват: каква е тая тъпотия, нали? Какво означава това? Да, или мани го тоя арт, нали? Мани го тоя арт, да. Нещо такова. А пък ние всички знаем колко е трудно това да се направи. И всъщност ние... Другото е трудно. Аз не отричам. Колко е трудно. Не е лесно. И ние всъщност, които се занимаваме с фотография, колко ценим тези кадри. Всъщност, не само ние, когато ги направим. Когато го видим някой друг да ги е направил. Аз направо толкова се кефя, когато видя такива кадри. Искам да призова нашите зрители след това да отворят сайта на Делуиджи и да разгледат целият проект. Той е изключително естетски.
изключително поетичен, естетски. Просто този автор използва цялата палитра на фотографията, всички възможни изразни средства, всички жанрове, за да наистина да разкаже една невероятна история. Много, много впечатляващ проект. Да. И всички проекти на Де Луиджи са такива. Впрочем и книгата, която той издава с този проект Бланко е много... В смисъл, при него наистина всичко е завършено. Концепцията, нали, е изпълнена до края. Примерно фотокнигата на корицата е с Брайловата азбука. Включително той, когато е излагал проекти, за съжаление, това е било преди доста години. Аз съм била едва ли не малко дете или там тинейджър, като е идвал примерно в България да снима като част от този проект, но даже в някои от изложбите си е имал снимки, които по някакъв начин са интерпретирани отново по тактилен начин с Брайловата азбука, което е страшно интересно. Тоест, той се заиграва с много сложна концепция. Ти правиш нещо визуално за хора, които нямат визуално възприятие. Това е също доста рискована тема. В този смисъл. Страхотно. Добре, преминаваме нататък с един кадър, който е избран по-скоро по формални причини, да кажем. Мартин Франк, малко да видим и женското присъствие, като веднага ще почна с голямата ирония, че имаше тук някакъв период, който с Денислав нещо си говорихме за тая снимка и си мислихме, че е на Бресон. На жена му. Аз също на жена му, да. Но всъщност поради друга причина избрах този кадър за тази вечерта. И това е, че както споменах, че последните години така от време на време преподавам фотография, освен, нали, в Младежката фондация и в една гимназия във Варна 2 години подред през първия срок преподавам 2 часа седмично, и което така е един доста предизвикателен опит за мен, който научава много, и затова съм показала тая снимка, защото успях и от децата да науча нещо за тази снимка. Аз им я дадах на едно контролно, този миналия срок, т.е. беше някъде началото на януари, понеже на контролните, които им давам, има снимки, които да анализират композициите им. И това беше една от снимките, които бях избрала, защото тук наистина са използвани всякакви композиционни похвати. Нали? Гледам да ги подбирам така, че да има какво да намерят. Нали? Да не е нещо много тайно. Но също така, в крайна сметка, когато проверявах тестовете, се оказа, че учениците бяха успяли да открият включително и някакви композиционни похвати, които аз не бях забелязала. И затова реших да избера тази снимка като част от нашата среща и да видим сега колко композиционни похвата ние тримата ще можем тук да открием. След не изпитваш. Не. Мога и аз да кажа. Аз дори бих казал, че този кадър не само композиционни похвати. Тук просто всички възможни елементи на фотографията. Светлина, геометрия, черно и бяло, светлина и сянка, диагонали, перспектива. Просто е толкова богата, изключително богата и наистина много така бих казал напълно всичко, което съм чел за Бресон, тя, нали, някакси го е приложила в този кадър. Нали, всичките му любими неща, геометрията, decisive moment, просто абсолютно всичко, което може човек да се сети. Тя даже казва как е тичала, за да направи тази снимка, защото, нали, след 5 секунди хората са щели да бъдат в друга позиция, нали, защото вижда се, че те са, ако не всички, но повече са в някакво активно движение. Нали, този, който се е навел така, надали е седял 10 минути в тази поза и просто, това е, нали, аз преди малко това исках да кажа всъщност за решаващия момент, защото ние някакси сме свикнали да го възприемаме като решаващия момент, че е кулминацията от някакво действие, но всъщност като се зачетеш малко повече, според Бресон, мисля, че решаващия момент е нещо повече дори. Това е идеално напасване на светлина, композиция и ситуация
в едно. Нали. Не само, че някой е скочил, нали, над локвата, окей, но какво още има, освен, че е скочил над локвата? Всичко друго, нали, което се напасва в някакъв идеален момент. Както си говорихме и за някои от предишните снимки, така и тук това го има. Ти виждаш потенциала на някаква сцена, да речем, но как този потенциал ще се доразвие, кога ще е най-подходящата светлина за това. И да. Гениален е. Този кадър, между другото, само да кажа пак, че го има в Magnum Contact Sheet и там може да се види целият филм. Който иска да види и другите кадри и могат да бъдат видяни. Аз искам само да обърна внимание за всички любители на фотографията в България. Дълбоко ще ги разочаровам, но този кадър е направен по пладне. Когато отгоре, когато всички български фотографи си стоят вкъщи, че не трябва да се снима. Да, абсолютно, да. То като погледнеш сянката под хамака, разбираш, че светлината идва отгоре, да. Така е, но да. Хубаво е, че го отбелязваш това, защото показва, че всъщност дори тази ужасна светлина, нали, по пладне, може да придаде доста сюрреалистичен характер на някаква ситуация, както е тук, защото и пак тук при много голяма дълбочина на кадъра, нали, почти всичко е на фокус, слива се, преливат се всички тия линии тук на самия хамак, на сенките на хамака, на плочките отдолу. Нещо, което са ни по-удължени сенки, може би нямаше, нали, този светъл фон нямаше да го има. Той в момента играе много добра роля. Пространството по този начин. Да, иначе щяхме да ги заземим, а те сега сякаш са във въздуха. Да. Точно. Да. Може ли аз да разочаровам? Ти го каза, нали, че всичко е на фокус. Не се снима само на отворена бленда. Може и на позата. Ма пак аз последните години само от бленда 8 нагоре. 99% от фотографите снимат, не знаят, че може да се затваря блендата, снимат само на отворена. Да, много зависи това, но наистина използването, нали, на затворена бленда, нали, имането на такава дълбочина на фокуса просто е голяма визуална игра за мен. Също нещо, което много обичам да правя, нали, това сплескване на пластовете в пространството, нали, защото ние все пак живеем в триизмерно пространство, ама го представяме, нали, някакво плоско. Да. Дори си мисля, така, колко елемента открихте в снимката? Ще ги оставим на учениците, няма сега. Добре. Нека да ги оставим за коментарите под нашия подкаст. Добре. Точно така. Да. С последния кадър, мисля, че няма да изненадам много хора. Кадър е на Денислав Стойчев, който е вече 7 години, така сме житейски и професионални партньори и няма как да се отрече, нали, влиянието, което взаимно си предаваме постоянно в фотографията. Понякога си помагаме, понякога си пречим, но това е реалността. Кадъра го избрах, той е част от проекта Заедно за кратко, който също неотдавна беше показан в галерия Синтези, пак в началото на 24-та година. Впрочем, даже всъщност на самия кадър се показва, че от 2011 година. Ами аз те питах и после видях това. Да. Видях календара, да. Аз се питах от коя година е и после на календара. Да. То пак, нали, има си определени така белези, които разкриват контекста на времето, но избрах именно тази снимка, защото винаги много съм се кефила на начина, по който Денислав умее да запълва своите композиции и изобщо таланта му за композиране, който е някакъв мигновен. Просто не знам, този човек композира на секундата. Някак си го... Не е някой, който ще седи и ще го мисли сега малко наляво, малко надясно, малко нагоре. Не. Просто някак си го вижда. И аз наистина се възхищавам на това негово умение и това пак да напластява много ситуации в един кадър, особено в такива динамики, където постоянно нещо се случва и изглежда, че го прави с такава лекота. И така, затова избрах тази снимка. Една снимка с много лица.
Ние много харесваме Денислав. Той ще ни е някой от следващите гости, със сигурност. Така че да си мисли вече за 5 кадъра. От сега го обявяваме. Кадър е наистина страхотен, много богат, много информация има. Виждаме чалга иконите с истинските икони на един ранг. Виждаме хората, които се забавляват с нещо, което не е в кадъра. Има някаква мистерия в него. Има нещо скрито. Не знаем точно какво се случва в стаята. Въпреки, че не знам, може би телефон държи това момче. По-старите телефони, може би някакво дистанционно, сега не мога. Може би е телефон, защото тогава телефоните бяха такива. Да, такъв им беше размера горе-долу. Да, това не е много важно, но има настроение в снимката. Има настроение и дори усмивките, въпреки че за мен лично са винаги някакъв момент на слабост, тук не са слабост, тук напротив, тук са много добре работят за целия проект, защото темата на проекта е всъщност младите хора. Младите хора, силата, младостта, това, което те искат да се срещнат с живота, искат да го преживеят по един максимално възможен начин. И много е богат този кадър, определено. Харесва ми как е закрита главата на онзи плакат. на календара. Страхотно. Да, всъщност, ако се сгледаш, даже има и още една глава, която е така на рамото на това момиче. Да, без очи. Да. Така че доста са участниците в тази снимка. Много, да. Освен това, гамата е изключително приятна. В смисъл, всичко е в една червеникаво-оранжева гама, което за мен е изключително майсторски кадър на Денислав. Просто това, което гледаме от големите фотографии, тук просто виждаме, че прави се и можем да виждаме такива кадри от български автори. И трябва да имаме самочувствие, че имаме страхотни автори. Има много пластове. Аз смея да твърда, че тук усмивките много добре ми работят, защото те са в един контраст с две различни строги състояния. Значи един път това суетно, предизвикателно, сериозно фатално. Фатал, нали, на Литрада, ето четем името им, като е много сериозна. И съответно имаме съвсем в другия край въобще на, как да кажа, философски, другия вид сериозност, нали, на иконата на Богородица с младенеца, която скрива буквално главата на, не мога да прочета това, Андрея ли трябва да? Андрея. Май да. Андрея. И просто имаме наистина един вид Мадони и друг вид Мадони. Нали? Много е силно това. Много е силно. Освен това, вижте колко перфектно е разделен кадъра на две ясни части от това. Предполагам, че е някакъв вид врата или не мога да разбера точно какво е. Момчето се появява, може би, зад вратата. Не мога да преценя какво се случва, но точно това объркване в пространството винаги много ми харесва в фотографията. Когато те обърква и ти трябва да се вгледаш и ти просто искаш да разбереш какво се случва. Да. Страхотен кадър. Чакаме още от Денислав такива. Обичаме неговата работа. Ами, аз първо искам да ти задам един малко личен въпрос. Какво промени в тебе твоя проект всъщност за бесарабските българи? Може би е твърде философски, но колкото искаш, ни кажи. Ами да, нещо, което вече споменах преди малко, беше свързано с това как през годините, последните няколко години, докато работя активно по този проект, така се случи, че участвах в доста въркшопи и не един път ми казваха: ама тук, нали, в твоите снимки, в тази твоята серия, аз виждам 3 фотографии, трябва да избереш кой от тези 3 си, нали, което всеки път много ме натоварваше, като го чуя това нещо. Ма как така, нали, да избера? Те да знам кой от 3 съм. Трябва ли да избирам пак? Така че определено през този проект аз така
някакси изградих, може би продължавам да изграждам визуалния си стил, който се показва да бъде някакъв микс явно. Според обратната връзка на хората, както ви казах и по-рано, има по-класическия поглед, който е наситен с информация, но има и по-поетичния, по-метафоричния. Сега, може би това е свързано и с самото естество на историята, защото тя показва, в смисъл, тя третира сегашния момент. Аз снимам сегашния момент, но чрез него, нали, се опитвам да ловя някакви и минали неща, и концепции, които не са така много твърдо оформени, нали, като култура, идентичност. Това са неща, които са много плаващи, те не винаги подлежат на граници, даже обикновено съществуват въпреки границите, които, нали, ние познаваме. Нещото, което също доста така, не знам, промени ли ме или ме насочи, но аз покрай този проект започнах да се интересувам от история. И всъщност заради така любопитството, което прояви, нали, в мене тая тема за Бесарабия, за бесарабските българи, аз в един момент през 21-а записах даже една магистратура по история. Тук преди няколко месеца най-накрая успях и да я завърша. Темата ми на магистърската теза също е свързана с бесарабските българи, така че това си стана темата на живота ми просто. Променила ме по всякакви начини. И това стана проекта, с който по някакъв начин бях разпозната в чужбина и тук, нали, с особено с последната голяма изложба, която имах. И така мога публично да кажа, че общо взето най-големия ми страх е, че няма да имам друг проект. Да, разбирам те много добре. Когато направиш нещо толкова голямо, завършено, органично, сигурно след това идва някакъв вододел. Това е като, нали, има, не знам дали си чувала в музиката, има така синдрома втори албум. Когато направиш нещо, което, нали, се признае, хареса, след това, а сега какво следва, какво трябва да направя, за да бъде достатъчно добро, нали? Така че наистина те разбирам много добре. Може би заради това... Или ще бъде втора серия, нали, някакси. Какво, извинявай? Дали си измислил някакъв следващ проект, по който да работиш, или продължаваш по този да работиш? Тъкмо щях да кажа, че може би заради това, нали, така и не завършвам този проект. Нали? Но не, истината е, че не е само това причината. В смисъл, в крайна сметка това е личен проект, това е проект, който аз не правя за някого, то е моя инициатива и така оставила съм го да се развива във времето, защото виждам как с моите лични натрупвания и фотографски, и житейски като цяло, нали, той става по-многопластов и става по този начин става и по-добър, нали, защото аз паралелно, нали, освен със снимането, аз правя доста проучвания, чета, нали, исторически извори, чета много и за и различни етнографски изследвания на региона, социални, политически. Всичко това го взимам предвид, нали, в тази тема. Иначе, може би така почва да се заформя в мене някакъв интерес, някакво любопитство, което и пак идва от историята, за така друг регион, който е по-специален, поне за мен, и то е около нашата граница с Сърбия, която граница всъщност след Първата световна война е, нали, така както я познаваме днес, тя е резултат от Ньойския договор от след Първата световна война. Тоест преди това границата ни е била малко по-на запад. И това, което се случва е, че тази граница преминава през доста населени места и това е нещо, което така съм започнала лека работа по него. Чудесно. Това, което ние наричаме западните покрайнини. Ами да. Но в общи линии, нали, така, това третиране на исторически теми е доста предизвикателно, защото това са неща, които вече ги няма като събития, но пък с това е свързан, може би, и мой интерес изобщо към фотографските проекти, които най-много харесвам и към, не знам, към света, към историята като цяло, дългосрочните последици от големите събития. Това, може да го вържим и с това, което примерно ти, Пенко, каза преди малко, нали, как харесваш не толкова кулминацията, ами това, което е преди или това, което е след. Нали, по същия начин може да разграничим все едно
репортажната фотография от ежедневието, новинарската фотография от документалната фотография, която по-скоро изследва някакви по-дългосрочни процеси, резултат от социални, политически всякакви явления. И така и се оформят моите интереси все едно в нещата, които искам да снимам. Да. Търсенето на тези дългосрочни последици. Много години след като нещо се е случило, как то може още да се открият неговите следи. Аз си помислих, че нали, преди да кажеш границата с Сърбия, си помислих, че веднага нали, че ще кажеш Македония, може би така първо сигнално, защото тя поне в голяма част от българите е някакси ябълката на раздора. Нали. Това е наше общо минало с съвременна Македония, но може би пък това е още по-интересно, защото е нещо, което някакси не сме толкова болезнено насочени в тая посока. Нали? Връзката ни с Сърбия или примерно знаем исторически и как това се хваща в момента, за съжаление, от съвременните политици, патриоти и така нататък и се играе по тая тънка, как се казва, тънка свирка или как се играе. С българина, неговата връзка с историята, България е на 3 морета, пък ние сме притежавали Северна Добруджа, пък знаете как това в момента се преизползва, злоупотребява с него. А всъщност хората, ние сме вече жители на един съвсем друг свят и тези неща, поне за мен, въобще не трябва да бъдат толкова болезнени, по-скоро ние трябва да се обединяваме с хората и може би фотографията наистина може много да помогне. Точно. Точно това е моята идея. Аз се опитвам, нали, моята идея да обединявам. Далеч не искам нали, да имам проекта стил, нали, не върнете на тази територия. Нали. Много съм далеч от този подход към нещата. По-скоро, да, идеята е да се обединяват хората, наративите, нали, да се види, че да, ние сме близки, но както ти кажеш, света е друг, нали, ние не можем, нали, много пъти го давам този пример. Сега може да дойде тук някой да каже, аз съм наследник на Римската империя, град Одесос, нали? Давайте Варна. Не става така. Да, пълни глупости са това, да. Хубавото е, че вече има едни нови поколения. Малко отидахме в темата за историята, по-скоро и за връзката между история и бъдеще, ако щеш. Но хубавото, че вече има едни такива поколения, които осъзнават колко е безсмислено това нещо. И на мен при няколко години бяхме на един плаж близо до Кавала, където хора всякакви си опъват палатки, собственика там на земята го е дал просто за свободно къмпингуване. И ние бяхме попаднали под един... Някакви хора бяха направили навес, тъй като беше огромна жега, и ние се бяхме настанили под този навес. Съответно се оказа, че това са гърци, които съответно идват събота и неделя там. И когато те дойдоха, нали, ние ги питахме, нали, вие ли сте го направили? Да, няма никакъв проблем. Заговорихме се с тях съвсем приятелски, беше много приятно да се разговаря с тях и момчето, което беше, може би, около 25-26 години, просто каза, аз вика не го разбирам това нещо, аз знам история и знам, че точно това място в историята е било ту на българите, ту на гърците, ту на българите, ту на гърците. Вика, аз го знам това нещо. За какво трябва в момента ние, нали, да кажем, махайте се или какви са тия глупости? Нали? Ние живеем в един обединен свят. И си казах, ето, това са съвсем други млади хора, които това няма никакво значение за тях. Така че, да, права си, наистина няма никакъв смисъл от това разделение. Трябва напротив, да се обединяваме. Да. Аз само исках да те насърча не само да бъдеш 3 фотографии, а да бъдеш и 4, и 5, и 6, да разширяваш фотографията в себе си. И това е нещо страхотно. Изобщо не е нужно да бъдеш само един фотограф. Напротив. Да. Много ти благодаря. Изобщо не го мисли. Който ти казва да бъдеш само един, иска да те ограничи общо взето. Поне така смятам аз, ако изобщо мога да ти дам някакъв съвет. Не вярвам. И последен въпрос имам. Не аз. Според теб фотографията призвана ли е да променя или просто да показва? Поначало да показва. Не, със сигурност първоначалната й функция не е да променя. Да. Тя показва, тя запечатва някакъв момент от реалността, макар и през, нали, субективния поглед на
на всеки един от нас като автор. И показва всъщност, да, нашата гледна точка към някакви неща. Оттам насетне всеки зрител може да интерпретира, както видяхме. И нали, самите ние тримата тук за 5 снимки, нали, колко различни интерпретации направихме. Така че тя няма какво да промени сама по себе си една снимка. Тя запазва някакъв момент, но може да служи за вдъхновение, може да служи за така, как да кажа, това да ни провокира да оценим дадено място, дадена ситуация, да го запазим. Нали, веднага ми хрумва, примерно, когато става дума за темата екология, да речем, нали, много често и много дълги години вече се насищаме от изображения, които показват това, което ние сме разрушили. И за съжаление, нали, тук много анализи и критици говорят за това, че всъщност ние сме доста притръпнали като общество към всякакви такива гадни, тежки сюжети. И напоследък даже тенденциите по-скоро са в търсене на истории и снимки, които показват така наречените solution stories. Нали. Тоест как можем да подобрим нещата, а не само да показваме колко са зле. И в този смисъл, нали, се сещам, че аз като видя някаква, да речем, снимка на природата, някаква действена природа, хубава светлина, цъфтеж, някакъв богатството на природата, нали, мен това много повече ме така провокира да пазя природата, защото искам да го виждам това нещо още. Нали. Не знам, може би много се отплеснах. Напротив, не. Напротив, не. Аз знаеш какво си мислех? Че сякаш, разбира се, фотографията трябва да показва и това е основната и така роля, но зависимост от това каква е публиката на тази фотография, дали тя е склонна тя да се промени или да затвърди някакво мнение за показваното. Тоест, по-скоро фотографията е като някакъв трамплин, през който ние можем да затвърдим ни убеждения или съответно да се разочароваме и така нататък. Тоест, зависи от човека, който гледа фотографията. Дали той, защото хората са тези, които променят, а не фотографията. Абсолютно. Фотографията като някакъв разговор между аз, гледайки твоя фотография, всъщност ние осъществяваме един разговор. Ти си била на това място, ти ни показваш някакво определено място и всъщност ние осъществяваме някакъв разговор. И ти можеш по-скоро да провокираш някакъв нещо в съответния човек, който е склонен на промяна, примерно да промени възгледите си. Да кажем, ето за екологията. Така че сама по себе си фотографията по-скоро е някакъв разговор, който може да доведе до промяна. Да, мост. Тези, които променят. Мост. Да. Нещата. Тя е по-скоро един инструмент, чрез който ние разговаряме по друг начин, не чрез езика, а чрез изображението. Което я прави много по-универсална, нали, да, защото езика трябва да го знаеш, докато все пак изображението, нали, на много по-първично емоционално ниво комуникира идеите си с зрителя, както казваш. Въпреки, че и тук можем да поспорим, защото вижте, хубавата сложна фотография също трябва да бъде разбирана, трябва да има знание и за нея, иначе хората я пропускат и си казват каква е глупост, каква е простотия и така нататък. Виж, то е както и с различните видове музика. Нали? Да. Мисля, че точно дори Економополос имаше там в едно от негово прочуто интервю, което казва, Моцарт не е за всеки. Да. В смисъл, за да разбираш, примерно, класическа музика или джаз, или някаква по-сложна музика, прогресив и така нататък, ти трябва да имаш някакъв тип знания, някакъв тип опит, в случая, нали, визуален или интелектуален опит, за да можеш всъщност да имаш ключ за разбирането на това произведение на изкуството. Така че просто има различни нива. Да. И винаги по-сложното, по-дълбокото, по-изкуството, в което има пластове, то не е за всеки. Това е съвсем нормално. Да. Последното само, което искам да кажа, тъй като имахме въпрос от предният ни епизод към нашият предишен гост Павел Веснаков. И въпросът беше от Георги Кожухаров, който е също документалист и фоторепортер. И
също искаме да му кажем да си приготви 5 кадъра и той предстои да бъде наш гост. И той въпросът му в коментарите беше дали Павел Веснаков би снимал документален филм. И искаме да дадем отговора. Павел Веснаков в момента снима документален филм, на който е и оператор, и режисьор. Това е отговора на въпроса. Искаме да благодарим на всички, които коментират и ще коментират. И изобщо, че гледате и слушате това предаване, и на Михаела, че беше сред нас. Да й пожелаем успех за напред. Благодарим на Михаела и разбира се, ако имате някакви въпроси към нея или въпроси свързани въобще с фотографията или нещо ви е вдъхновило, не се колебайте да ни пишете в коментарите. Да. Благодаря за поканата. Още веднъж. Ние ти благодарим. Чао, до скоро! Чао, чао!